2013 година се навършват 100 години от рождението на Георги Павлов Павлето. Това е повода за настоящата изложба. Любителите на изкуството в България и гражданите на столицата могат да видят около 80 живописни работи и рисунки от колекцията на Националната галерия, на Софийска градска художествена галерия, на галериите в Бургас, Пловдив, Казанлък, Сливен, както и картини от частни колекции, което е рядък шанс наистина. Георги Павлов Павлето е ценен и обичан художник. Той е художник, който получава рано признанието на критиката и на своите колеги. Още с първата си изложба през 1942 година, така печели уважението на хора като Кирил Кръстев, като Кирил Цонев, като Васил Стоилов, все големи имена в българското изкуство. Така че като художник той има щастлива съдба, можем да кажем. Това признание той запазва до включително и последните си изложби. Това, което отбелязват още първите критици, които обръщат внимание на творчеството му, е, че става въпрос за един художник, който се изявява преди всичко в жанра на пейзажа, натюрморта и портрета, но преди всичко това е пейзажист и при това много особен пейзажист. Почти веднага започват да говорят за особената меланхолия на пейзажите му, наричат го лиричен пейзажист, поетичен художник и така нататък. Що се касае до сюжетите на картините му, действително, особено в ранните си изложби, това са преди всичко градски пейзажи, и то пейзажи от крайните квартали, от покрайнините на града, пейзажи, в които действително има една доминираща тоналност в границите на сивото, бледата охра, тъмното зелено, пейзажи с много меланхолия. Що се касае до техниката на живописното, в тях има, разбира се, отглас от така импресионизма и начина, по който така се полага цвета, но още веднага първите критици забелязват, че всъщност макар да има нещо от техниката на импресионистите, не става въпрос за пейзажи, които са някакъв български отглас, така да се каже, на импресионизма, защото в ранните си, още в ранните си работи, неговите пейзажи внушават определен тип психологически състояния. Нали, затова и той е наричан лирически живописец или поет-живописец. Между другото, Георги Павлов, освен живописец, и поет, човек, който пише критически рецензии, монографии за свои колеги. Действително, в неговите работи виждаме една оркестрация на колорита, една основна, така да се каже, тоналност, която задава в края на крещите емоционалния ключ, в който така се представят работите му. Споменах, че в началото той започва с една такава убита тоналност, която излъчва определено меланхолия и самота. Постепенно обаче палитрата му се променя. В по-късните работи ще видим как цветовете започват да стават по-ярки, как светлината започва да става по-ярка, как се променят и сюжетите му. В по-късните работи на Павлето доминират така пейзажите от големите столици, като Париж, като Будапеща, пейзажите от морето, морски пристанища, пристанищни градове, любимите на българските художници, Созопол, Несебър и така нататък. Това, което прави впечатление, изложбата дава възможност това да се види, че особено тези негови работи от втората половина, така да се каже, на живота и на творчеството му, в тях доминиращото е пространството, светлината и далечния хоризонт. И сега няма как да пропуснем този чисто житейски факт, че Георги Павлов Павлето е така мъж в тяло на дете. И това очевидно се е оказало решаващо в този купнеж по откритите пространства, по
тази ясна светлина, светлина, която спокойно извайва всички неща, без обаче да очертава ясно граници и контрасти. Няма да видите в неговите картини някакви остри, драматични противопоставяния, нито по отношение на композицията, нито по отношение на рисунъка. Всяко за него е било изключително важно отделните предмети свободно да плуват в средата, в която се намират. Да има един спокоен преход между отделните предмети и пространството около тях. Същевременно трябва да отбележим и това, че той има една серия пейзажи с оголени, изсъхнали дървета, които са дълбоко меланхолични, които са различни от обичайната ни представа за Павлето и за неговата живопис. Обикновено това са дървета около реки, около пусти шосета и така нататък. Един истински повтарящ се мотив на тези оголени, усъкътени дървета. Едно от нещата, които ми се струва, че така, посетителите на изложбата е хубаво действително да обърнат внимание, точно тази серия пейзажи. Те са едно, примерно за мен лично, едно от откритията в тази изложба. В ранните си работи, що се касае до техниката на живописване, има отгласи от техниката на импресионистичната живопис, но с развитието му като художник, Георги Полов все повече се отказва от този тип техника и започва да опростява средствата до крайност. Ето виждате, да речем, един пейзаж от късните години на неговото творчество, когато буквално с няколко основни тона и използвайки цвета на самото платно и фактурата на самото платно и с няколко линии отгоре успява да скрепи по великолепен начин едно цялостно, така, цялостното излъчване на пейзаж. В този смисъл, действително, икономията на средствата е изключителна. Простотата на цветовите контрасти, веронез, оранжево, бяло, синьо и така нататък също ясно се вижда това опростяване и стилизиране на тези цветови контрасти в работите му. Георги Павлов, Павлето има детски портрети основно и портрети на жени, почти няма мъжки портрети. Детето има специално място в творчеството, но това личи и в рисунките. Тук в изложбата има няколко такива неща. Сякаш действително сред децата той се чувства като сред свои. Най-малкото, защото чисто, как да кажа, като гледна точка към света, ръстът, който той е имал, е ръстът на едно дете. Павлето е художник, който, както казах, е познат и обичан, но всяка една такава юбилейна изложба, която дава възможност да се видят много работи, е шанс за тези, които го познават, да го преоткрият, да преподредят представите си за него. А се надявам, че и за много хора, които все още не са имали шанса да се срещнат с неговото творчество, да го открият за себе си и да видят колко особен художник е Павлето, как без особен блясък в работите, без особен така оригиналност в сюжетите или композицията, има определена чувствителност за светлината, която е собствено негова.